Voy grand. Pure. Ecco. A jest kolejny grand frust u ciebie. Da. Ама ари само с това да се стреляме. Аре да си намерим база и да трябва да имаме снайпери и може да се стилим с снайперите. Аре да лифнем тук, защото ми се чака, няма никакво търпение. Добре, аре. Знам къде е пъти. И сега ако направим... Какво беше там? А, нашето място ли е? Най-ясно. Аз скачам на главите, ако иска скочи на главите с мене. Аз скачам... Чакай малко, къде са главите? Аз скачам точно... Тук. Е, не. Не е точно там, ама нищо. Колко ти е? Yes. Ай, един едва да го взим, фак. От това умря. Човек. Он е много... Човек, не сте те изкинал, братко. Чакай малко, чакай. А, той ми даде пистолета. Thank you. Той сигурно е казал, той се е твърде добър. И аз трябва да взема. Той има само 18 патрона, бе. Той има 18. И пак е нещо. Видя ли как ще го пия? Аз вече намерих помпа зелено. Когато ако го отира от близко, има 80 демича. Айде бе! Взимай го. Трябва да благодариш. Кое? Да. Давай. Thank you. Ако има снайпер, знаеш при кой чека. Аз това място го... Не отивай при тях. Аз и сега. Ела, аз ти дам шилт. Аз не го използвам шилта. Идвам. Само гледай да не умреш. Виждам, вижте, но оно прире. А, ето.
съм сега, ако иска се върни назад малко. Ела, ела. Ела, ти дам шут. Опа, чакай. Чакай, обърквам. Ето. И аз имам такъв. А бе, чек, ти ми взеш всички хубави неща, бе, аз оставам без нищо. Къде са? Аз как да ги убивам? Искам да... Аз един му взех 41 дим. Аз как да убивам? Сега склад ли играем? Не, той сега играем прейнграунд ли? Или склад пак? Как да го лепна? А, окей. Чакай малко. Чакай малко. Ско е под контрол? Марч, yes. Бори. Да е. Ай, ето, чот. Е, пуснали стрим? Да. Че днеска е 6. Ти днеска 10 стрима ще пуснеш. Но ясно. Трябва 25 000 абоната. Да. Аз ако правиш така е повечето хората, ако кажа на някои хора от моя канал да дойдат да гледат, ще гледат към 5 човека. Е, да. И се абонират. Нали? И се абонират. Аз ставам в първи, че учива във втори. Е, много ще го са, е, добре. Първи. Аре, ца... Е, пърля! Ох, майко! Ти как го натиснах тъмън да такова ми не стана? Веднага ли се, веднага ли почвам да се бием? Не, че ти ще има, е, ясно. Окей, отива друг тим. Че аз не мога да пот... да мога натискам? И не стана работа. Да. Ако ли спах с снайперите си да те изкърти, брат? Ама не само с снайпери. Спорт искаме? Да. Ама няма да си идваме в базичите. Какво правам, ако мен само това мога. Ще е много ясно. Няма да идвам в базите, аз не си най-гра. И казах, че е много ясно, че няма си да е в базите. Защото, да, и ти преди така каза. Значи, предната игра няма го запомня. Ще го запомня, най-ли защо? Защото започвам да те стрелям, че ми стреля с долу. Поправям го, започвам да стрелям, пак ми стреля с долу. Започвам да те стрелям, че ми стреля с другата стена. Браво, бе. Ай, ко бяло е, сега като намира снайпер, си видиш ко браво е. Браво. Ама все пак знаеш пак, че съм по-добър от тебе на снайпер, нали? Ба, миниган, братко мой, миниган. Аз намерих снайпер. Ба, стъпта игра. Зелен. А, не ма стреля, бе! Добре, извинявай, много се извинявам. Ауе, човек, ти ми за 75 кров.
Ето и аз умрех заради тебе. Кой пак трябва да умирам? Заради те! Що ти правиш? Но! Ти си виновен в убийство. Аз заради тебе умрях. Сами дай снайпер. Знаеш какъв снайпер имам зелен? Аз е... Ай, пак. Брат, мой, аз... Нали твой снайпер е зелен? Еми, моя любима ми е зелен. Ясно бях. А, Тонче ми праше да играем. Кой? Абе, дай ще ви бати на друго парче, маняк. Аре, бе, братко мой, тъмно започнахме, бе. Нали знаеш как да идваш другото парти? Чакай, ще инвайтна в едно парти. Щетете си. Ма така няма мога да че отходя. Чакай, чакай за малко. Чакам. Ок. От този. И какво стана? Нищо. Искам да таковам таковамто сте... Ай, пак че... Аре, чакай да се бим в 50-та. Абе, човек, аз нямам нищо, е! Кап 50, какви петля? Охо, обикновено с карана ми се падна. Абе, какво петля, бе? Аз нищо нямам почти, бе. Ми аз кола направя. Какво петля, бе? Петля, бе. Защо му стреляш? Не те стрелям, стрелях е там горе. А, добре. Искам да питам едно нещо, имаш ли... Такова. Да махилни, не мисля. Драма, човек, аз съм на много малко. На колко? 15? Да, на 25 съм. Да. Ами тук намери нещо. Ай, ще ти намеря. А! А не, това е не трябва. Няма човек! Привет! На 5 съм, нали? На 25 съм със сил да 30. Привет! Ето къде нищо няма за хилва, маняк. Абе, брат, кому ще там убива, бе? Ще ли към убива, бе? Ако си по-добре, да те убия, какво ще кажеш? Абе, кой ще убива, бе? Искаш ли да те убия по-добре, ще? Да, ако ми дадеш снайпер, имаш ли снайпер? Да. Два ли са? Един. Знаеш, че се убием вече. Добре, правим стрелка. Не така, маняк! Правя сделка, да, убил те със снайпера, ти дам снайпера. Давай, сделката е това. Ети снайпера. Yes. Ти само колко ще е? На 92. Аз вчелих ли те един път? Ти си мине гъна наливаш и му оцели. Само един път? Не, но няколко пъти. Ти не знай. Айде, взимай, бе, братко мой. Ще те съсипя. Не бием ли съм? Да. Ами, за другото сте мъртъв. Като котка. Ще вмеш. Той е мъртъв. Която по цял ден пита. Ще те убия ли, брат? Или сте те на час? Още една скаровица. Разка скарович. Так каква ще кани скарас? А, он е кюбрилица. Реди ли се?
сега си до мен, нали? Даже не знам къде си. Окей. Ако му кипа за... Миниган. Миниган е изобщо не е оръжие, това на огън. Много бавно зарежда, иначе е много яко оръжие, но много бавно зарежда. Как ги миниган изобщо не зарежда? Не е много бавно да се започва да ги би. Е, ти колко ми... Кой искаш? Искам много повече. Хок. Къде си, моите момиченце? Ей, сега ще пусна стрима да го видя. А, стига е! Чакай, къде ми е телефончето? Стига е! Стига е! Къде ли бе? Чакай, телефончето си го намерих. Абе, ко телефон, какви петля, стига читвай, бе! Нали съм читвач? Стига, бе! Стига читвай, бе! Тук ще се вът, читко. Ако си вътре, ще си... Чакай малко. Ко ще чакаме? Вече пусна сигурно стрима. Не. О, рези ли си? Да. Ти вътре ли си бил, бе? Къде стреляш? Я чакай за малко. Да види стрима, али? А, стига, бе! Пъсчитара! Сега ми гледа стрима, бе! Не да гледаш. Не гляд, какво си късето. Ай, така съм пред тебе съм. Болен ли си? Къде е? Thank you.
Тя казвам стоп, защото майка ми звъни. Ок. Не ме убива, аз съм стоп. Майка ми звъни. Да, да, знам, знам, знам. Да. Какво? А, да, пишех, написах. Написах. Не мамо, айде, че играя. Мамо, после! А мамо, играя! Застани слов! Не, не! Мамо, не! Мамо, ще го прочита! Айде. Майка ми ще е да че звъни на бастати да не играм повече. Ма се убедих. Аз съм леди, ако не знаеш. Да, ще ти показа. Фак! Кери ме! Кери ме, фак! Абе, това не бе изчест, защото аз си казах, не моля, щупим постройките, бе. А да, аз нали, че ги щупих с кърбич. Резки с кърбич. Я ми дай патрони за снайпер, защото имам само чест. Ок. Само пет. Ти колко имаш? 189. Най ми някакъв. Резки с кърбич. Не си начали да знае на баща ми? Да. А, дай ми 95. Ма няма да звъни, няма да звъни. На кого съм виж? Ма аз съм спасителя. На игра. Ескервич. Бравице, железен. Какво? Уплаши ли се? Кой? Да! Ти? Да! Съд няма да играм, съд няма да игра Fortnite. И че няма да играеш Fortnite. Или не знам. Да. Тъй ти аз спасих те в мен. Разка с Кирович. За снайперчето ще ти направя резка с кървич. Мен най-много ма кеф да казвам резка с кървич. Резка с кървича, майка. А резка с силче. Резка с кървич. Ех, бъде. Резка с кървич. Аз вече нямам как да стръпнеш. Пак ли така, бе? Ескервич! Резк с кървич! Резк с кървич! Но, само прости ми за демича, дете си го хвърлих. Резк с кървич! Стига, бе, как ма да гради, бе!
Иска да ти покажа снайпера. Иска да ти покажа снайпера. Пре. За колко хуйни ста имам. Аре, скрюч. Просто нямам материал. Чакай, аз не съм ли. Нямам материал, какво трябва. Ок. Тук по цял ден пита само ако те докъп не тига на ден. Да. Ааа, фак, човек. Защо се стек вратата от фона, е? Не за. Ох, ти колко стана? Аз ти тих 75. 52. А? На колко? 52. Ти си бъл за си. Те не ми кажа, че тук е панал през позора. Панах от високо, ей! Видях така къде ще падна. Ама панах от високо. Да, знам. Аз имах чувството, че си ме гониш. И ти така направи. Ти то снайпер падна ли ти се или просто... А? То снайпер падна ли ти се или просто... Просто го намерих. Значи се е паднал. Мерси. Много здраве. Нещо не ми върви ся. Да. Не ми върви. Трябва да се намира подходящо място. Където няма да знаеш къде съм и тогава не бъде. Ето като са работите. Когато си вземеш снайпера, се реже, не ме интересува. Когато няма какво? Когато си вземеш снайпера, се реже. Не съм взял снайпер. Къде ти е пример? Къде е снайпер?
И че го пази да специално да го вземеш. Къде си ти? Къде си бе? Горе съм. Горе на същото място, дето умря. Изчакай да бе. Чакай малко, това не е честно е. Да бе, някак. Трябва да бе. Ими отиди горе, аз ще бъда горе и ще чакам, няма да убивам. Идваш ли? Да. Къде? Горе, чакай, чакай, нека да мина аз пред теб. Ето тук. Взимай снайпера и се реджи. А, не, първо съм ахас. Първо съм ахас. Инците те убия. Апа. Взима ли си ги? Да. Просто е това ще направя. Бягай! Фак! Фак! Стреляй го е! Не бе, човек, аз не игра. Що? Защото това не е честно, аз ти как да бъдеш от друга база и аз да бъда в друга база и така. Ти разбори... Окей, че нищо ли такова не си казал? Аре така да играем. Окей. Okay. То сега това нищо няма мога щупя. Това е тъп. Сега спуска. То сме снайпери. А, махай се, бе. Абе, стига, бе, бранът. Махай се, пише моята база. Малко са. Аз намеря хубава място, което... Аз съм ред, ако искаш почна да ма стреляй. Аз не съм ред. Кажи, гад се реди. Чакай, не съм лош. Чакай малко. Не съм лош, ти реч. Чули, аз не съм... Майко и тя, къде се закрил? Кажу, когато се реди. Да, де, аз не съм реди. Вече се реди. Не, не съм. Трош къщата. Ти си хванал много хуй на стенци, обаче. То? Реди ли се? Да. Имам ли право да те ръшкам? Не. Защо? Така. Имам право на ръшковиня. Ок. Няма спорта. Зин! Патроните, защо му обиде? А? Защо му при нали не направо? Не ми ти дойди при мене. Еми не трябваше да му убивах, аз без да исках. Да, без да искаш. Ага, без да искаш. Еми взе патроните, маняк! Какъв
какви патрони, какви петля, бе? Вземем ли? Да, вземи ги и бачи работата. Ето, свърлям ти долу всички. Айде, взема ги. А, да, долу, къде долу си? Е, тука, виж, ето тука ги хвърлях. Къде си, чакай? Не ги виждам, не знам къде си. Къде си, бе, къде си, бе? Знам, намерим, а? Няма да те убивам, къде си просто, къде ми къде си. Но просто да не те убивам. Не, просто кажи ми къде си. На същото място съм. Добре, стой там, не мога убивай, стой там. Ху. Ела тука. Ела където съм аз, ела където, ето там, не мога убивай. Ето къде ти хвърлих. Патрон за снайпер. Ето, хвърли, ето тук ти ги хвърлих. И почваме да се бием. А, стига, бе! Това не беше честно. Веш. Ой, че как ще дах, не ще дах и даже повече патрони и ти ме уби. Баш нечестната работа. Само да те видя, ще те изкърся. Абе, айде да направим както преди, бе. Айде да ми... Знаеш проблеми, май френд? А къде ми са само моите работи? Аз чувам до туалетно. Добре. Коротко вина, това е много да си вина. Рисковен. Всеки ще ти. Ръджаме топка и гоним мапаси. Единствено наши, други и ваши. Сменя майори, върчим правилата и първото място. Тършим в играта. Това не едно място е, маняк. Ще ми ли някой от правилата успел му бием първо ти там па да не спърваме. Имам ли право да дойда да те убия? Не. Защо, ел? Дай да играм така. Чекай, но и аз ти така съм убил. Да, той аз така не мога да убия, че ми говори да дойде по мене. Аз дай не мога вече да разбера къде ми се най тъмича. Аз умрех. Защо не ми да тече моки уся, бе? Тупо, ступ.
Нареди ли се? А, реди ли се? Реди ли се? Там как дойди пред мене. Ехо, да не знае. Да. Що мълчиш? Сега не мога биш. Ти къде си бе? Знаеш на колко кръв съм? Иска да ти кажа на колко кръв съм в момента. А? Станиславе. Ста, ми. Ехо. Ицо! Да. Какво? Да. Какво? Станиславе! Какво? Станиславе! Да! Чека да си думите! Защо? В момента движиш ли са? А? Станиславе, ти в момента движиш ли са? Да. Не, най-скъп колко гам се чуваш? Като се виша. Снайпера ми! Не ме стреляй.
или трябва да се качвам догоре, бе? Вече не ми се качва, бе. Ти ще казвам да лефни вече. А? Станиславе. Станиславе. Ти ма? А? Чуваш ли ма? Да. Аре да лефни? Стай си чим. Се ги зли не работят. Те сега не работят в момента. А то почти нещо не те чувам. Не ти чувам. Почти не те чувам. Сега чуваш ли ме? Я па говори. Сега чуваш ли ма? Да. Сам че дед помърда с много. И аз си мърдам къде да говоря, че то... Абе, човек, не знам. Стела? Качвам се. Патроните ми ги няма. Да лифнем. Искаш ли? Станиславе. Станиславе. Стани. Оооо, Ники! Аз ме нямам. Ехо. Ехо, кой е бе? Да. Ники. Ники, ооо. Май нямам по болка. Добре, ако имам нещо да спирам. А? А, играем. Какво? Искате ли склад? Ай, ма на новия мод. Познайте кой левел съм. На кой мод? На новия мод ли? Как? 62 левел. И, абе, де, на, и 80... Абе, на новия мод ли или обикновено? На новия. С кой скин да игра? С този? С този? Няма пък. Или с този? Няма пък, аз съм че умам. С кой да бъда? С първия. Той ли? Не, а да, с той. А Станито говори ли? Как? Станиславе! Що станете не говори? А! Абе, що така с чуваме? Ники, как пиче? Еми... Седмия ви... Минах 7 уика. А. Що че... Стеви... Ники прави стрим... Как? Стрим в моя канал. Ти канал ли кожи? Как се казваш? Харисма Ников на английски. Ицо? Тан-тан-та. Чувате ли ма? Но я знам! Ицо, как се казваш? Христо Николов на английски. Окей.
О, въебах ти. Има много имена, тъй че ако иска да ме намери, си имам снимка с аз и Джеймиджан и ръка. Ма си там, бях своя ръка. Хора? Да. Знаете ли сега какво ми е падането? Какво? Не. Сега падането ми е някаква таулетна хартия. Ай тук. Да, да, така. Някаква таулетна хартия. Между някой падане има ли разлика? Аз имам ли едно ледено? След като тега ще бъда с него. Ама Ники, той има ли някаква разлика да си без, без някакво падане или стои някакво падане просто? Няма разлика, просто чадър е по-яко изглежда. Имам чувството, че с чадър по-бързо падаш. Ама аз мисля, че с това да се падаш, падаш по-бързо. Ти не е с чадъра? Не знам. Ай, пази се, Лейц. Тук при мен има зелена тактика. Снайперът, обърни се. Тук няма снайпери. Не, но ти помни. Ники намерих помп. Аз нямам, а, сега ще взема някакво. Ники, лаче, ако иска да ти дам помп. Чакай малко. И чуй, за тебе имам оръжие. А, и аз си намерих помп. Син, моя син твоя. Зелен. Дай ми, дай ми. А, не, ай, моя е зелен, и моя е зелен, обърках се. И чуй, лаче, дам оръжие, за тебе, за тебе, за тебе. Едно тъпло! У, кой ли чуй? Кой го постои това? Аз. Като уш! Тук някой, има ли са някакви така? Стани! Кой хора? Да. Над. Да, ой. Ви къде сте? О, още един пъмп. Вау, какъв? Зелен. Той зеления взима 160 в главата. Ако не се лъжа де. Бей, не! Падах от високо без да искам. Ама внимавайте да не паднете и ви, защото ще ви взимам фул демидж. Аз имам медкит. Ами аз без исках се мъкнах сам. Чай ще панем Rift to Go. Панете Rift to Go, бе, умни си. Абе, спаси Станиславе! Идвам, фащам Rift to Go. Патуш! Айде. Уш! Заминах. Стани, пускам ти медкит. Ок. Ето и ето. И на мен не трябва нищо. И на мен не трябва нищо. Само да стане ти сърк. А, кой стреля? Аз ще изисках. Има хора. Къде ги видя? Е там. Майка координати 103. Ай, хвърлям гранати. Добре, ама аз имам ли по-български? Окей. Катуш, идвайте ви. Катуш, туш, туш. Вълна с тях да падна. Бър. Ай, идваме тука, да излучим. Идвам. Ама ако има някакъв медкит, дай аз да разлуча. Медкита. Еми аз имах ти само един лад, когато на станито. Да бе, нещо съм казала. Ако има някакви хора, аз няма се събия. Аз ще се събия. Събия. Аз съм единствения, който е на малко. Еми брат, свърка. Иска да отта спаси, ама...
База, това винаги преди, като не мога да прецениш дали ще вземе дейме, за всеки случай си направи рампа. То фул демидж ли те взе? Да. Кофти. Еми за това трябва да се преценят нещата. Човек аз някакъв, нали, някакъв и така скача и то се оказа, че съм скочил точно по средата и... Стани, нали че 6 сезон ще ми купува CF The World. Станислава е ела за малко, Станислава е ела за малко. Той е това. Братко мой, взимай го е! Ицо, намерих ти бандажи. Ники, къде си? Ники, къде си ела? Чакай, идвам бе, Кошо. Ела бе, Хатуш. Хатуш! О! Значи, аз ще взема това. Аманда, аманда. Ох, това как ще билдя. Поставям... Аз оставям две. Тук е излутено. Аз си ритам топка, бе. Ще я излутим, къде е топката. О! Хатуш! Ники, Ники, виж! О! Ники, виж! Ники, виж! Хатуш, Ники! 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 Ко? Хатуш! Мисля, не! Топка ли, бе? Хатуш! Айде, айде! Хатуш! Ники! Ко? Туш? Що? Ще ме в футбол, бе! Айде, той дали ще вкара! Да, да, ох! Ивай ума и двай това. На цецам. А, защото аз ще гадирам. Цък, цък, оп, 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 бах ти финта. Не! Не, не! Тичай! Аз го спасих. Ха! Хатуш! Хатуш! Ръзяна в трябва! А, без искам фръкнах! Фръкнах! Хатуш! Ники! Хатуш! Ко? Ники! Ко? Хатуш! Той ме стани! Аз! Много ви лагва, бе! О! Хатуш! Хатуш! Я ме пазете за малко! Къде е топ? Ах, фръкнах. Туш, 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 туш. Останете ще му се качи на главата. Не! Туш, не играем в Fortnite. Да си взема ли сейф до урод? Не, не играем в Fortnite. Да си взема ли сейф до урод? Ми ако искаш, това си е твоя процентка. Еми, ще играеш. Смисъл да си взем батъл бъндъл или да си купя сейф да уро да... да а, купя, по-добре да... си вземи сейф да уро, защото и следващия сезон си имаш батъл пас е така. Аз ти предлагам обаче, ти си решаваш бата, аз... Не, но... Я се чуда, а? Аз чакай, че имах някакъв проблем с слушалки и с слушалките, човек. Какво? Аз до вчера имах някакъв проблем с шапките и вчера с... и до оня ден и вчера си купих нове. Искате ли да ви покажа колко бързо се научих да едитвам? Чакай, че карам голос. На мен ме е трудно да едитвам стълбите. На мен ми е много лесно. Гледате ли, елате ли видите? Давай. Ники има много такова... Иска... Гледаш ли, Стани, гледаш ли? Стани, гледаш ли? Да. Опа, чакай. Той пък сега не мога да се едитне. Искам да пробвам един начин. Няма в карус! Уш! Глей сега! Стани, гледаш ли? Да. Глей! Стани! Някой да, тук? Гледам, гледам. Няма ли? И се върти. Сега. Штанг! И се върти. И я глупча. И се върти. Това е мега лесното. Лака, лака, ехе. Ти излиза пък. Ники, чуваш? Да, чувам те. Виж къде е топката, виж къде е топката.
Не, нега, тъпото ме. Значи от време на време слушат. Кво става? Не, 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 Деника, от време на време слушалките ще да работите и така не ми се излиза слушалката, маляк. Хора, я ивати при мен. Не купи си нови. Чакайте, аз ще играя баскетбол. Как играеш баскетбол, е? И на кошо е умен. Ааа, вкарах! Вижте, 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 Коби Браун. Коби Браун, Коби Браун! Ей, кош! Видяхте ли, видяхте ли какъв баскетболист съм? Ай, ама защо на мен не ми излиза? Защото не си, нямаш батъл паса. А имаш ли и това? Виж. Ей, това имаш ли го? Чакай. Оф, къде е? Това не мога го намера. Имаш ли и това? Е, това имаш ли го? Идвайте към зоната. Ники, това е... Христо, това имаш ли го? Нали така... Хатуш. Хатуш, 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 това имаш. Ники, идвай, че сето зоната има. Басуш, ба човек. Слушалките ти двам и двам работят. Аз съм с големи слушалки. И аз съм чрез... Нищо не съм пък. Някой път, когато говоря нещо, ми спираме да смисъл говорене, говоря обаче ти мама чуеш, защото ми списа, че не говоря. Аз всъщност говоря. Идва ти ли, идва ти ли? Брат, ти кога ти ги купи? Вчера. Ми върни ги бе, брат, кажи, че имат дефект, че имат дефект. Ти не си ги припълниш, не си ги чупил. Върни им ги и да ти дадат нови. Моят да ти дали менте. Един път ми даваха прецакана клавиатура, която е като... Е такова, която е отворих от макълъфа и бяха паднали клавишите. И вика, Мара, стига, брат, сега ще ми дадете два пъти по-хуба. Не, Мара, тя вчера нищо нямаше никакъв проблем, просто не иска. Защото той човека ги отвори, маляк, и после ги сложи вътре. Еми, ща да отида, маляк, смисъл. Ти откъде ги взе? От Пулсар. А, знаеш ли моите слушалки каква марка са? Не. Те не знам, мисля, че са най-хубавите. Сега, преди бях с едни Canon, обаче да. Нещо ми се прицака микрофона и сега се взеха ни на Razer, перфект на работа ми вършат. А. Сега а, всъщност, аз, значи... човек, значи, нали знаеш един магазин в... Мола? Да, Пулсар. Нали знаеш Мола? Стария или новия Мол? Аз много обичам да стреляме така гравитация, много обичам. Ето сега човек, чакво ста... Не, не, аз на Present Park виждам... Да, и аз... На 60... Виждам на координат 60, виждам един склад. Ники, идва ли? Един склад са, един склад са, склад са, склад са. Как на планината да им вземем Kind Ground? Някакви струци отгоре. Аре, хвам да ги убиваме. А, не, те са склад, не ги убивай. Чакай, чакай и аз съм махнат. Не, маляк, вижте има и отгоре струят, отгоре струят. А, да, Ничо, и отгоре. Погледни на... Погледни координация на 75. Не, на 95. Да, а, един падна, един падна, един падна. Тук правда. Всички паднаха, дай да ги убим. Дай да свърши не, бой, дай да се скрим, дай да се скрим някъде да свърши бой, да ги убим после. Ами, окей, аз си е боксна. Елате да се скрим някъде, елате да се скрим под някой дърво. Не, аз тук се боксна. Аз се бокснах. Аз си, аз ще мене лъцак. Хуй, аз ще дойда при вас. Чакайте, бе, ние идваме при вас. Елате при мене, бе. Давай, затваряй. Ай. Да, идвайте. Чакай мене, чакай мене. Ай, не чупила, иди твай го е. Ето нашия да си. Значи сега.
О, вета. Сега ще си танцуваме. Туш, хатуш. Моето е безкрайно. Моето не спира. Как да го направя аз? Еми не, то такъв е танца. Искате ли да ви нарисувам нещо? Окей. Чайте. Ники, да ли дичам да виждам дали колко хора има? Ами, окей. Знаеш какво правя аз? Ко? Голеш ли ся? Айде, рип, майка. Аз, например, дичам прозор, прозорец и после пак го анлитвам. Знаете ли аз какво правя? Е така. А чай, не. Не така. Е така. Туш? Не, това е много голям. Както и да е. Чакай, аз ще нарисувам нещо. И аз ще нарисувам. Вико. Аз ще нарисувам. Дай, спрете, спрете. Вижте, аз какво ще рисувам. Аз ще нарисувам е това. Една акула. Туш? Знаете ли какво? Тук. А, къде е капана, бе? Къде е капана? Он я го махна. Ай! Чакайте, аз имам друг, чакайте, аз имам друг, аз имам друг. Драги. А, човек! Дойте. Чакай, хвам. Извините. Наче умира. А, трябва се! Ух, хатуш. Отгоре са ли? Фак. Отгоре е видно, отгоре. Напред хатуш. А то някакъв ретар ти подскача тук. Ако мой да ми помогне, ти си бъй хубаво. Не е във въздуха. Стани, вдигай ма. Той ми сад ми е на дизата. Той е много слаб, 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 слаб. Той моля, та уби го. Ева да не се диви, сте ми слабе. Ева да не се диви. Какъв ма леко? Бутба. Не. Нике, идва е там да бягам, що джуната идва. Бързо, Ники, се читуй, тумай. Айде да ходиме да ги убивам. Не! Аз ще влезла, не се притесняйте. На кое място отидахме? На кое място сме ли? На второ ли е? Е, на второ място сме, аре пак. Ай. Ай. Ама Ники, струваше ми се, че не трябваше да те съживявам. Така мисля. Да. Ники, ако беше останал там, където аз бях, можеш да направим нещо. Не, нищо. Нали завършим на второ място? Пех, пак е нещо. Хора, ако някой намери, мини гън или лайт машин гън, да ми го даде. Окей, Ники, я бъде с другия скин пак. Тук, човек, тук няма мини гън. Дай гън. Ай, Ники, тук няма мини гън.
Ники, я направи това, бе. Това, бе, как би станцавек да време, бе. Дед прави с ръчици напред, после ги слага с едната, отпред едната назад. Аз ще отидам и другите пак. Ще им кажа да бъдат много маняк. Абе, другия път ги пробвай преди да дойдеш. И аз чакайте за малко. Аз чакам. То ни някакво да направим. Не, аз им казвам, дайте някакви шапки за... за такова... За PlayStation, те им даваха такива маняк. Или са 50, а сега са 40. Хадуш. От пулсар само дефак не работи ли дават? Уш. Ники, вярно ли е това? Ники. Ники. Уш. Ники, чуваш ли ме в момента? Остави го! Момчето си танцува! Ники! Ники! Абе, остави го, момчето си танцува, бе! Кво искаш? Ники, чуваш ли ме? Да, чувам те. Ок. Нищо значи да скачаме точно? О, тата, улетна хартия, нищо не виждам, бе! Трябваше да си сложа леденето. Да, да падам на също място, искате ли? Не. Там. Читлет. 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 По-добре там да мога да направим редко, що е ковича. Ко? Редко, що е ковича. Тъжка бухалия, двама три мъжчина пия. Аз съм на Биг Бена кацнах. И аз. Бурзо, Ники, нали знаеш кога преш? А, Томас! О, му цяка! Ники, дай ме някакво оръжие! О, ес. И чакай, ще дам па... значи някакви гранатки. Помощ! Някой ме вдигне! Ники, ела тука, бързо ела! Затвори вратата и рецак! Чакай, бе! Ники, спокойно се вдигна! Станиславай, пойди там, аз ще вдигна Ники! Ники, имам подарък за теб! Ники, се вдигна, спокойно! Мерси. Няма сърни. Нашо уби някакъв мисъл. Патрони за помпа, нямам никакви. Патрони. Ами, yes. О, yes. Някой патрони за помпа? Ами, аз нямам. Не много, малко. Нямам човек. И аз нямам никакво. Аз кой мах човек да си дам? Ела, те виждам хора. Чакай, чакай. Учи видиш хора, ама как нямаме патрони. Нека ни отиваме там, бе. Осъзнаете. В момента нас не сте почувствали. Дани? Да, някакви патрони да имаш ти. Какво? Някакви патрони да, някакви патрони да имаш ти. Два. И че ли имаш два? Ники? Не ли имаш човек? Някой! Има! Виждам един човек! Той е само един човек! Иди, виждам го координати. Координати 75, меле става, меле става. Елате бързо.
Ники, имам патрони, ела бързо. Нямам патрони. Браво, наша, много бър. Отгоре, отгоре! А, няма яйцо! Аре, на нас! Аз нямах никакви патрони. Но яйцо, като някой го мокнат, не е задължително веднага да го дигаш. Да, трябва първо да ги убиш, после да не дигнеш, ако можеш. Добре. Абе, аз съм още какво тая игра, трябва да каза, че какво трябва правя. Ми те бяха двама, аз няма си как ги убия двамата. Аз един не мога да убия, че ми вика за двама да убия. Как ти също играем? Искате ли склад да играем? Да, още една игра. Алло, Гога. Ой, ти играеш с вас? Да. Ники, купил ли си все тари или си изпълнявал което ли си делал от тари? А? Гога? Да. Имаш ли този скин от седмия уик? Не, бе, нямам го. Ти колко уика си минал? Чакай. Аз съм минал 1, 2, 3, 4, 5, 6, всичките. Аз съм минал 4. И брат, нямам повече мисли и не мога да взема радна рок. Ха, дете, яд. Свършиха ми мислите. Аре на плейнграунд. Душ. О, въпреки. Стани, я кажи нещо. Какво напъмър? Да, някой го направи на плейнграунд. Който е за плейграунд да танцува? Аз се ще. А на плейграунд е... Да, знаеш, аз... Гого, там как казваш, аз съм също, аз съм тя, даш. Не, аз съм и чу. А, яйца кръжа. Има да са. Иво, яйцо, я го напринаде на плинга. Опа. Да. По двор ли си бъдем? Ако иска, аз съм сега си. Ай, по двор. Аз съм с останки. Аз съм с останки. Е, ви най-добрите! Е, тогава ли се обади с танките си си? Аз съм си си. Не ти е като добър ли е? Не знам, гордо! Ако брим за снайпер. Е, аз със снайпер ги кътю е. Ники, намериш ли болт, даваш ли ги? Дараш ми го. Добре. Аз ги правя с болта. Аре, Ники, три са втори кил. Аз много бързо ги стрия.
аз съм нормален. Нито съм някакъв това и нито пък съм някакъв ретард. Ти като мен в началото на Builder Pro. Какво? Сигурно стиш като мен в началото на Builder Pro. Аз в началото на Builder Pro не бях много зле. Аз в началото на Builder Pro бях мега зле. Аз научих като просто си пускаш там Playground и така си крия. Мой брат, аз в стата улетнах аркия, дете спечелих, нищо не се вижда. А, не, аз се виждам от нея. Аз съм си също се... Нали знаеш? Да, аз съм си с туалетната хартия. Да, обаче аз нищо не виждам, слоих си това леле, наплювам си Биг Бена. Аз съм на Тръмпа. А, Ники, казах си ги първи. А, той Гого е на Тръмпа. Не съм бърз, не. А, да, бери я. Да, почваме да се бием. Пишете ми. Окей. И цяк, що не говориш? Ну що от някого? Колкото те е пизда. И цяк, я тебе дам снайпер. Оу, сейчас ты... Какъв снайпер е? Играем ли с тя зелен семиалто? Играем ли с тя четворки? И цяк... А, да. И цак и лава, за теб съм, маняк. Играем с RPG-то. И цак, за теб съм. Или без RPG-то. Дай. Без RPG-то. Ок. Ай, бей се. Ама бей да взимам и работите. Е, много и аз. И бе сар прибита. Една помпа ли няма, бе? Аз така, аз нямам помпа, Ники. Аз имам доцепка. Пътам за помпа, но не и помпа. Доцепката е помпа, бе. Колко стреля, бе? Давай хънтинг райфъл. Ники, хънтинга си го взимай. Борка, ако намери хънтинг райфъл или болт, кога ти дам? Хънтинга или болт? Болт. Един път играх с едни много добри приятели. Дето са много добри на Fortnite. Няко първо стрелям един от болта. Играм ли с Heavy Sniper? Да. Пак аз съм, да. Бием ли са? Има още 2 минути, мисля. Аз съм зад някой. Кой строи? Сам аз. Обове, значи съм до Христо. А, чакай, не ме убивай. Добре, няма, няма. А, Ники, това си ти. Не, това съм аз. Това съм аз. Аз съм добър. Аз съм с един че... Аз съм с скина от седми лейк. Ок. Един челендж. Хем снайпер, майка, хем снайпер. Ники мам хем снайпер. Сега нарочно ще туша ламата с хеви. О, правя сад с... Ари, играм с... Не, играм без сад. Аз гранейти. О, гайдет мисъл! А, не! Някой иска да ми направи рязка стоенковица. Аз не играя! Чакайте ме! Аз съм на 48 кръв. Що? Защото съм на 48. Искаш ли такова слърп? Не, аз сега пия слърп. Ники, да.
What? Да, бе. Хора, обрях под кола, направих балет и обрях с кола. Брат, дели си то и нещо дели. Хубавата кола. Аз ли? Не. Ники, ако намериш трапове, ми ги давай, аз мога да трапка идвам. Ни вече 18. Има 10 секунди още. Пет. Шети. Айде. Айде, давай ламата. Просто още нямам помпа. Ники, ти имаш ли помпа? Само една. Уу, 4 трапа, майка, пишем. 4 трапа. Как ги намерявай? Не пламавай, човек. Ух, ух, ух. Аз също кой ще се бил? Ело, намерих болт. Не, чувай, тук няма една пумпа. Бием ли се вече? Не бием се. Не. Оу, оу. Браво, ще не слай. Кола обима в гърб, докато... Вот! Бога ти много не набие. Затова ти как пази сега, защото аз съм много добър следващ. Опа, малко фелнах. Вие как ви правят сандвич, маняците? Опа! Ама сега трябва махнеш капана, иначе как се взема работите? Да, че си го махаш. Ма, как се взема работите? Ми ще го щупиш. Да, как нямам оръжие, ще го щупя, да, перфектно. С кирка ли стани, но... Да, ма как, нали трябва да... Ма няма как да го щупя. Няма как, ма как ти. Няма наистина, ако се доближи до него го убива. Абе виж, остани толкова. Аз те играя. Стани, чакай, а кой е тук? Кой е тук на работите? Ви стани аз... Ето просто тук отзади го чупиш и си взимаш работите. Да, но че си я построи към него, аз ако то не беше построено. Не беше построено. Няма някакво не намери пумпа, не смеш ли мрай? Аз ти намерих си в тактика обаче. Ти каш ли си в тактика? Да. Оу. А не, Ники Димитра, аз имам месен. Ето, не си. Панчо, здравей! Оу! А как е? С буцепка. Ама, аз так му жалиш стена! Вайцека, откъде стражи, мамак? От прозорец. И че е мега... И че е мега... скриваш тима. Камо го убите? И че е здраве... Чакай, тя съм тайм аут за малко. Се стърся работите. Аз тайм тази ти. Видях, че помислих тези яйца. Fuck off.
Ма ви колко ръце? Не! Абе сега свич ви. Да, ще видим. Ще видим какво беше. Свич, свич. Ще видим уменията на лицето. Като се ядосам твърде много. И не мога чиля никой. Строй. Ицо, знаеш ли какво? Ти си гъгър? Чакай, не му стреляй, бе! Чакай, му стреляй. Ай! Ще иска пръдня. Бе, стани, откъде хвърляш пръдня, бе? Отново фейлвам. Така е малко час. Започна да задържа. Аз просто трябва да задържа. Аз просто трябва да задържа копчето, което трябва да... Оу! А стани откъде, ле? От набати дъргете. Так ме слагах! Супак ли си на същото място, ле? Абе, тихо е! Аз умъргах. Рейди ли е, не? Това аз никой не мога да. Та ми има долу неща, които са мои. Това са настанете, Ники, Ники. Това са настанете. Опа. Всичко пускам. Аз малко гаснах. Ей, стани, това са моите, ле. Да, я се върках с това. Чакай, ще върна всичко. Имам още. Патроните за SMG не си ми пуснал. Пуснах си ги. Къде? Нямам никаква алмо. Ама, търси се работите. Е, тук има някакъв снайпер. Нямам патроните за SMG. Тук има снайпер. Нямам их патроните. Аз съм там, аз за малко. И аз нямам патрон за SMG. Стани, аз ще дам, аз имам патрон за SMG. И пак умрях. Аз съм на едно, някой ако има нещо за хилване веднага. Ела, чакай, къде си, ста хилване на... Престаните съм. Престаните, бързо, ла, на едно съм наистина. Добре, чакай. Няма го и хевито, маняк. Е, сега идвам, еща. Не бра, не доех, ще писам. Бе, Ники, видя ли колко ще писам? Аре, ето къде си? О, сега пак ще трябва да взем хеви. Тук къде си взем хеви, бе? От една машина. Ето, ице, ице, ето ма. Не ме искаш, пати ли се който скача? Къде ли си? От сила. Аз съм жената. Дали ще не станеш ГГ? Не. Бъй, стани, моля те, кажи ми къде има хейви. Ица, готов ли си? Та, на уно и кафане там долу. Ица, готов. Не стига, че ти давах. Не стига ти вдах да ви се апгрейни на 100, всичко на 100. Пуш. А някой да не ви пътам за снайпер? Аз 102. Ок. Та не отидем до машината. Само не дейте ме стрелете. Ок. А нека той рол трип, скин от 7 уик. Такова, има ли кирка? Не, има само раница. И тоски. Аз да скичи. Ники, готов ли си? Реди ли си, Ники? А? Ти къде си? Реди ли си? Оу.
Къде си? Тани, нали, нали има хеви, има хеви помпа на гостинето. Къде си? От една машина, от една машина, там дето къде е до Биг Бена. Да, аз там проверих, има такова, има само хеви снайпери и те четвърки. Е, да, ти какво искаш? Луко, ти къде си, бе? Хеви помпа. Ай, ти чекали от някакво... А, аз разрезам хеви снайпер. Вики, вики, вай! Не, бе! Стани, отде ти стреляш, бе? От къде стрелам, аз стреля патрули, маняк? Мина чийцо. Аз те стрелях на колкото стай, бе. Не си ми взел нищо, бе. Мога да ме вата в пар, него в парч. Аз бе 72, бе. Не, вземи 25. Оборката ме вата в него в парч. Няма, не, вайта. Мен никой не май вайха. Бо, аз съм до гогата. Али, че готов ли си? Али, че готов ли си? Чакай! Аз ли? Гога моята убия. Не трябва съм да пустиш. Ай, какво чупи жомоняк? Тани, ти от къде, бе? Тани, ти от къде стреляш? О, чувам гранет. Това въздуха. Гол, кой е ревел си? Да, чай. 60 някой. 63-ти. Да, 63-ти. Аз съм 63-ти, не знам с теб. Някакъв приятел ми показва кой е в Fortnite. Един месец ми показва, че е 75-ти. Бо, това е доста. Ма няма как човек, той играе от една седмица. Не мога да е хакер. Аз ми пиша коментари фейк, маляк. Опа. Орион! Але, да си. И чето се досва. Твърде много. Кой ме стреля от мене? Стрелята от джат! Гугу! А къде сте вие, бе? Аз съм рип. Аз съм рип сам. Аз не съм реди, не мога стреляйте, не мога стреляйте, нямам нищо. О, Бог ти не спра да ме два това. И мене. Аз не съм реди. Искам да направя нещо. За да никой да не ми разбира името. Аре, стани, къде си, ме майка? Забирам си материал. Е, то аз нямам. Иначе съм реди. Е, стани, вземи някои неща. Да, кажи ми какво ти трябва. Ти неща си ми взел. Капанче ще върна. Ланч пада е твой мисло. Капаните ми ги връща, защото ще трапна аз на хуй. А, върнах ти ги. Патрони ти върна. Това всичко, какво ще трябва. Към ти, чакай, кой друго съм си взел. И патрул за снайпер. А те са моите. Друго всичко ли съм си върнал? Да, ай бегай, защото ще сложи един трап. Ами окей.
Ама... Що са бити, ме? Аз не съби, аз нямам материал. А къде? Остани ти къде си? Той е на... не... Ама те само ни... Чай, само ни купи на някакъв един кумай. Кой аз не играя? Аз си бери материал. Ами човек, трябва ми някакво бързо оръжие, аз имам само снайпер. Някой има ли патрон за снайпер, защото ми става само снайпер. Ай, бълка, спри да ме... Бъй, бълка, спри да ме вайфа. Всички са гъга. Някой има ли патрон за снайпер? Направи ти че да мане, бати! А... Главата те оцелих и ни умря. Не стане нормално да... Дава обрела главата му прави че си нещо. Не е вярно. За 23. Те помпите понякога хичи не работят. А, Ицо, ти съм отираче. Ицо, що ми за патронте? За това вика ти храса се си. Ти е всичко мое, маняк, я ме забръщай. Е, някой има тежка снайпа. Аз не върни много. Всичко беше мое. А? Що? Дай ми стане човек. Ключ не има. Защо? Опа, помислиш това, Ник. Ей, цещи, ти ли ще ме снайпваш? Аз се снайпвах. Ник, си отидва за тебе. Аре бе, вие ама вие няма трябва да го убите и двамата. Той не го цели. Хубай не се чета този кил. Да. Това ли беше честно, всички и само мен убиваш. Аз убих и Станито. И аз убих Станито. Аз съм към. Ама... Де, бълката спрема, сега патроните ми ги няма да... Аз искам патрони за снайпер. Ма аз си написах. Ники, патрони за снайпер. Ники, дай патрони за снайпер. Аз не съм ти взимал май, как ти дай. Да, да е страшно. Не е много друго. 60? Добре, давай, колкото му. Ей, бурката няма приема. Ей, ни кайхвам да играем за бурката, защото няма да миря също, само мен вайфа. Чай, ти искам да направя последно нещо. Аз не искам. Ай, няма го направиш. Ей, бурка, миря се. Е, бурка! Аз не искам да играя с бурка, защото знам, че после ако го убиеш се разсърди. Ако играеш с хлад, няма се разсърди. Да. Искаш да играем двамата? С хлад? О, Кико! Кико! Иска ти да склад? Борка.
защо бърката не говори, е? Но за... Ой, играч, какво става? Нещо, аре да играем с Кико, искаш ли? Той играе с Гата и Атанасо. Ми аре да играем. Чакай ти. Гата, що лесно е? Кой? Станислав ли? Станислав. Не знам. Маре, ми окей, искаш ли Дулта? Не, 65 часа свършва сезон. Това. Пет. Пет. И започва... То за кой сезон е Fortnite? А? А, ето с Гошо. Да. До кой сезон е Fortnite? Сега на сезон 5, ама след 60... Не, викам... викам което си е... Не знам. Гошо, стига си на мобайл. Ай на ставки, а не, ай на ритейл. Ей тук. И цяла на къщата. А, има някой долу, под къщата. О, аз съм на наскар. Е, така под долу. Закатам. Взем го един, а? Да, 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 и той има на наскар. Ще убиете. Как? Пуста пак, как не го видяш, бе. Ти прав стрим. Човека и домашния бит искат макет на нощ, ли? Не трябва. На първи урок пише макет на нощ. Да, да, но не трябва. По домашен бит? Шури. Трябва да купя сега. Окей. Ева. Да. Чакай малко. Аре да отим при Станислав. Ок. Аре да отим при Станислав.
Христос. Никто. Аре Станислава. Тането няма да играе, май. А, Бога. Да му звънна ли? Не, той се отказа. Опа. Бока. О, Гоша. Хора, аз после си играя. Пак. Окей. Okay. Ай, чао. Чао. Не, аз бе. Долка на студа на преиграта. Е, да, пак ще ме разцепиш, бе. Мало, мало. Come on.